Си мислите, че ще го забравя, нали? Нова година! Так. Окей, връщаме се към таговете бавно, славно, да видим до кога ще продължи. Аз обаче усъкътявам този так всяка година. Ще махна два въпроса от него. Първият и последният. Първият, колко книги смяташ да прочетеш през следващата година. Това го изхвърлихме през прозореца. Не си правим бройки, не си правим цели, колкото толкова се сме щастливи, стига да са хубави. Въпрос номер 2. Кои книги не можа да прочетеш през 2024 и ще приоритизираш 2025? Таен проект номер 4. The Sunlit Man или Слънчевия човек, или както там се казваше. Това е четвъртия таен проект. Само него още не съм чела, със сигурност ще бъде прочетена следващата година. Втората книга е книга, която наскоро си купих. И затова ви казвам, че смятам скоро да я прочета. Надяваме се, кой знае, Мръсни дни на Геновева Димова. Книга, която ми беше препоръчена. Аз прочетах описанието, залови ми страшно много вниманието. Чете ми се нещо българско скоро. Така че и, говорейки си за българско фентази, следващата книга Ехмагесническа му работа на Калоян Захариев. Пародийно фентази за долната земя с много ентусиазиран подчинен Игор, който е по-зъл от господаря си. Аз не казах за какво става въпрос от другите книги, но да, добре, е хубаво. Ще ви говоря повече, когато аз знам повече. Напоследък Wicked е много популярен. Аз преди много години си купих тази книга, което е историята на Wicked с снимки дори от оригиналната пиеса или там както се мюзикъл. Сега филмът излиза, който е филмовата адаптация на това цялото нещо. И аз си викам дали не е време да прочетем Wicked. Може би на вълна съм. 4 страници, не кой знае какво. Може, не се знае. И много съжалявам, че тази година не успях да прочета много от Колелото на времето. Защото аз обикновено си го чета на есенно-зимно време. Този път, ноември-декември, нещо друго ми се четеше, но се надявам следващата година да си продължа с поредицата. Имам останали 4 книги, плюс предисторията. Предисторията не знам дали ще прочета, но сред тези книги ми се иска доста да ги завърша. Че да кажа, че Колелото на времето съм е прочела и знам накрая какво точно се случва. И трябва да е скоро, защото човек почва да забравя магичните неща. И не само магичните. От кой жанр искаш да прочетеш повече? Cozy fantasy? Дайте ми ги повече. Тази година съм се насладила доста на романтазитата и на уютните фентазита. Ако може да са в едно, няма проблем да е уютно и романтично, но главно искам уют хора. Търся си уют на душата, на ума, на всичко и искам да прочета повече кози фентазита, уютни фентазита, дори и залозите в тях да не са много големи, дори да са по-обикновени за малкия бизнес, за така нали, неща. Аз си чета в тази насока, но искам да чета още. Искам да не спира. Искам следващата година също да е много уютна. Знам, че седна съм на тъгъдък, може би, защото нямам батерия. 3 цели, които не се отнасят към книгите. Предвидила съм си ги, вижте, написала съм си ги. Първата е здравословното движение. Защото напоследък си казвам, занимавам се много с къщна работа, окей, добре, но трябва да има повече разходки, дълги разходки в природата, защото аз живея в природата, хора, живея до гората, живея по хълмовете, чувствам се като хобит с гора наблизо и трябва да се възползвам повече от него, повече отколкото се възползвах през 2024 година. Сега пак съм си поставила за цел просто разходки, големи разходки, движение. Второ, социална среда. Тази година просто така се случи, не беше нещо нарочно или някакво решение взето, но социалните контакти бяха по-рядки, отколкото на мен ми се искаше. Да ви кажа честно, сигурно за цялата си година от 12 месеца съм се виждала с приятели 20 пъти. Не е много нормално. Не е много нормално. Нещата трябва да се променят. Пък и аз просто имам нужда от повече социални контакти, било то с вас също, в онлайн пространство, с четящи хора, с нови хора, както и в лично отношение, нали, с хората, които вече са ми много близки, просто по-често се виждаме. Тая година беше много семейна, което беше супер. До година ще е още по-семейна и другите неща също да върват и да се случват. Това е целта. И приоритет. И третото е печенето. Решила съм, че ще се науча да печа все повече и повече неща, защото ми се отдава, защото го харесвам. Вкусно ми е, приятно ми е, когато цялата къща мирише на това, което съм изпекла в урната. Било то хляб още не съм пробвала, но тази седмица това е целта. Сладки, корабийки, кексове, какво ли още не е, което хич не е полезно. Обаче аз искам да се науча да правя повече неща. Оня ден си направих за пръв път канелени ролца. Искам да правя повече такива неща. Пето, коя книга имаш
на векове. И вече е време да прочетеш. Окей, няма да кажа 5-я сезон, която е вече издадена на българския пазар, защото я казвам години наред и все още не съм чела. Тая година започнах първата глава, обаче не бях нещо в настроение. Няма да я кажа тая година. Белким, пък взема я прочета тази година, ще кажа Кръвният обед, което е книга първа от Барутния мак на Ан Маклеан. Може би. Също книга, горе-долу ги имам от едно и също време. Думата на 2025 година. Целеустременост. Не само заради онези 3 цели, които си поставих преди малко. Има и други, които все още не съм готова да споделя публично с хората, но ако тази година беше по-скоро успокоителна, търсейки уют и комфорт, което мисля, че нещо случващо се през по-голямата част от годината, следващата година ще бъде малко по-търсеща неудобството от това да се стремиш към нещо ново и да си готов да жертваш много неща. Спокойствие, труд и така нататък, за да постигнеш нещо, което страшно много искаш. Целеустременост е думата на 2025 година, да видим накрая какво ще се получи. Така, скъпи хора, няма да тагвам никого, това е следващия въпрос, който игнорирам от този таг, не за друго, просто повечето хора вече го знаят този таг и си го пратите нормално. Който иска може да го направи. Пълна свобода на действие. Благодаря ви, на вас, че гледахте моето видео. Напишете долу в коментарите какво мислите вие за споменатите книги, чели ли сте ги, не казвайте спойлери, какви са вашите цели за 2025 година и ще се видим отново.